Сватбата е едно от най-значимите събития в човешкия живот. Това е денят, в който се създава ново семейство. Кога ще се случи тя, зависи от два основни фактора – поминъка и религиозния календар. Брачният сезон започва след приключване на активна полска работа и е важно да не съвпада с постите. Традиционната народна сватба съдържа 4 обредни цикъла – предсватбени обреди, обреди между годежи и сватбата, сватба и следсватбени гостувания. Друг важен фактор е достигането на брачна възраст. Общи видим белег, че момичето е мома за омъжване, а момчето е ерген, е промяната на мястото в трудовото им ежедневие и в облеклото. Встъпването в брачна възраст става с участието на девойките в пролетните момински обичаи, а на момците в коледуването. Момъкът върши самостоятелно мъжка работа, носи калпак с китка, а пък момата меси хляба за семейството, а в празник носи накит на главата. Прието е разликата във възрастта на съпрузите да е от 2 до 5 години. Традицията повелява правото на избор на момъка и неговото семейство. Момата е пасивна страна и в предбрачните контакти между младите, които се осъществяват на седенки, на празничните и неделни хора или вечер на кладенеца. Признанието в любов се изявява в напиване на менците на момата и вземане на китката й от момъка. Публичната реакция на момата определя дали харесва момъка или не. Периодът на либене обикновено продължава до започване на сезона на сватбите. Когато избранницата е от друго село или родителите на момъка не познават добре семейството й, изпращат свои хора на сгледа. Сгледниците обикновено са близки хора. Те с намеци съобщават на домакините кой има намерение да прати сватове за тяхната мома. Домакините пък с намеци дават да се разбере дали са склонни да ги приемат. Задължително е момъкът и неговия род да изпратят световници в дома на момата да я искат, а не обратното. Смята се за голям срам мома да изпрати сватове да искат момъка. За световници се избират предимно мъже, роднини, чичо, вуйчо, брат, а в крайен случай и бащата на жениха. Често за сватуване се кани и човек уважаван и таджен и от двата рода, комуто е трудно да се откаже. Почти навсякъде броя на световниците е нечетен. Държи се още да бъдат сладкодумни и опитни в сватосването. Най-често искането става в сезона на сватбите, през есента или зимата. Денят се избира да е хубав ден, обикновено понеделник или сряда, или когато луната расте. Ако сватуването е успешно, годежът става в неделя. Държи се посещението да остане в тайна, тъй като не се знае какъв ще бъде отговорът на родителите на момичето. Те са предизвестени, че ще дойдат сватове и въпреки, че са се подготвили, те приемат гостите, като че не знаят каква е целта на посещението им. От своя страна гостите са длъжни да дадат знак, че са сватовници. Към задължителното поведение на сватовниците влизат и някои по-специални моменти, като носенето на клонка слива или череша с листа. Сватовниците разравят огъня в огнището и слагат донесената клонка вътре, като наричат. Както гори огъня, така да гори и момата за момъка. Родителите на момата не изразяват съгласието си пряко и веднага. За престиж те поне веднъж ще върнат сватовниците, но ако заявят, че момата е малка, това е знак за учтив отказ. Диалогът между сватовниците и домакините е най-важната съставка от сватосването, но отговорът на момата е това, което слага край на преговорите. Стигнали се до съгласие, бащата на момъка вади скрита в пояса си бъклица с ракия и черпи първо родителите на момата, а след това останалите. Пиенето на ракия е знак за постигната договореност. След това следва малък и голям годеж. Малкият годеж не е така таен и често е ставал в деня след искането на момата. След узнаването на хубавата новина, в дома на ергена започва трескава подготовка за предстоящото гостуване. Свекъра приготвя бъклица с ракия или вино и я украсява с цветя, а свекървата приготвя китка. На нея се завързват с червен конец нечетен брой златни или сребърни монети. Китката също бива завързана с червен конец и всичко се слага в бяла кърпа и носи името Нишан. Основен момент в малкия годеж е размяната на нишани. Мамковата майка дава подаръка на момата и я закича с гюла с жълтица от дясната страна на главата. Целуването на ръка на свекъра при приемане на дара е следващия задължителен момент от изпълнението на годежните обреди и е знак, че момата публично приема предложението на момъка и се задължава да се омъжи за него. В отговор момата носи направен от нея дар с китка и го предава чрез бъдещия си свекър за годеника, като отново му целува ръка. Следва на здравица с ракията на годеника. Благополучният край на малкия годеж е преходен момент в живота на младите. Те все още не са скъсали с моминството и ергенството, но върху поведението им в обществото се налагат някои норми. Момата все по-рядко може да излиза на улицата. Тя ходи за вода или на работа, придружена от своя роднина. Същото се отнася и за годеника. Той вече не може да заговаря девойки свободно. Нито годеникът, нито годеницата имат право да се хващат на хоро до свободни моми и момци. Големия годеж е като малкия, но при него всичко е много по-богато и по-тържествено. Момковите и момините родители определят деня заедно, като най-често е неделя или празник.
Приготвят подарък за момата, като този път следва да е по-голям от този за малкия годеж. Тръгването от момковия за моминия дом е много тържествено. Когато наближи време за тръгване, поканените се събират пред момковия дом и започват да играят хора. След това годежарите се отправят към дома на момата. Посрещането също е много тържествено. Въвеждат гостите в специална стая с наредена трапеза, като всеки има свое определено място спрямо положението и възрастта. На момата се дава китка с наниз и бъклица. След като тя вземе бъклицата, целуна ръка и я предаде на баща си, двете семейства започват да си викат сватове и смятат, че вече са родственици. Момата също дарява момъка. Най-важният момент от големия годеж обаче е договарянето на сватбата. Кога ще бъде, какви подаръци трябва да се приготвят и колко трябва да заплати момковия баща за бащино право на момините родители. В някои райони се заплаща с пари, а в други с животно. Щом свърши договарянето за сватбата и размяната на дарове, започва веселбата, която продължава до ранни зори. След годежа, двамата млади принадлежат към една междинна група на годеници. Момъкът е още ерген, но не е свободен, а момата не е омъжена, но вече не е мома. Годениците общуват повече, играят хора, заедно са на седянките, но не се срещат насаме. В случай, че една от страните развали годежа, трябва да върне даровете на другата и плаща глоба. Например, дава восък за черквата и други подобни. Периодът от годежа до сватбата има различна продължителност и зависи както от локалната традиция, така и от договореността между двете страни. Той трае от една седмица или един месец до една, две или три години.